Тук съм взел един кетчуп. Ето. Сега ще го предизвикам. Да видим дали ще успее. Маняне! Да. Ела тук. Тя ще прави спагети. Ти добре прави спагети, ела бързи тук. Ви сега какво съм ти приготвил. Той е кетчуп. Да. Ви сега. Правя е така. Не! Е така. Сега майка ти ще те бие. Искам да го дигнеш от тук, но без да го такова с гъба. Без да го бършиш, без да го забършиш. Не да го изядеш. Искам да го дигнеш. Без да го забършиш. Не така да е. Не така. Да направиш така, че да го дигнеш и без да отсапа на масата. Айде, давам ти 20 кинта тук. Айде да видим дали ще успее. Айде, че имаме тук веднага една минута минава, да не правим много други клипове. Какво ще прави с това лист, бе? Ето. Как го направи това на тебе? Изгорех пак с 20 кит. Чао!